Прокуратурата разследва доклада на ОЛАФ за нарушение при купуването на високопроходими автомобили за полицията. Очаква се повдигането на нови обвинения. Две бургаски села са под вода, след като реките Велека и Факийска преляха. Височината на водата стига на места до метър, наводнени са къщи и дворове. От снощи не могат да излязат, са вътре, не са евакуирани, останаха вътре, нали, в къщата. Затвориха за ремонт и двете платна на автомагистрала Тракия за 2 месеца. Ремонтът е край Чирпан, откъде ще минава трафикът. По света и у нас 18 започва. Добър вечер. Нарушенията в обществена поръчка за високопроходими автомобили и за полицията, открити от ОЛАФ, се разследват от прокуратурата. От държавното обвинение съобщиха, че докладът е изпратен на специализираната прокуратура в началото на март и той вече е част от съществуващо досъдебно производство за търговия с влияние, без да уточняват срещу кого. Разследват се данни за евентуални злоупотреби с власт и корупция при обявяването и провеждането на обществената поръчка. Иво Никодимов следи казуса. Обществената поръчка, която ОЛАФ разследва, е финансирана със средства от фонд вътрешна сигурност на Европейския съюз по споразумение от края на 2016 година. В приложение към официалния вестник на Съюза е записано, че средствата, които българското МВР получава, е за закупуване на високопроходими автомобили. Те е трябвало да бъдат за охрана на границата и с тях в офроуд условия граничните патрули да могат бързо да достигат групи с нелегални мигранти. На сайта на Вътрешното министерство в началото на март 2017 година е качено обявяването на обществена поръчка. От нея е видно, че е за доставка на полицейски автомобили с повишена проходимост. Поръчката е обявена на 2 март 2017 година по ускорена процедура с мотив завишен миграционен натиск по границата. Така, месец и половина по-късно, офертите са събрани и класирани, а на 20 април 2017 е обявен резултатът. Според ОЛАФ, нарушението в това, че вместо за високопроходими автомобили, поръчката е обявена така, че се доставят автомобили тип SUV. В доклада на агенцията е записано, че закупените коли са от по-стари запаси вместо нови. Докладът на ОЛАФ е изпратен за разследване в специализираната прокуратура. Оттам съобщават, че той е приложен към образувано вече досъдебно производство за търговия с влияние. Така е преценил наблюдаващия прокурор и защото има относима разпоредба в наказателно-процесуалния кодекс, който дава тази възможност при извършена преценка и анализ на доказателствените източници. В доклада си ОЛАФ отбелязва, че по време на тяхното разследване са разгледали цялата документация и са провели събеседвания с всички ключови участници в процедурата. Според агенцията има данни за извършено престъпление от служители в МВР, които чрез злоупотреба с власт са ощетили финансовия интерес на Европейския съюз. Знаете, че с последните промени в НПК, докладите на ОЛАФ, както между впрочем и ревизионните доклади, на орган, да кажем, на един орган по приходите в лицето на НАП, вече имат доказателствена тежест и могат да бъдат приобщени в материали по касателно досъдебно производство. Разбира се, те подлежат на анализ, на проверка, на оценка, наред с останалите доказателства. От прокуратурата съобщават, че по доклада на ОЛАФ предстои събирането на още доказателства и ще бъдат прецизирани вече повдигнатите обвинения, поводеното от преди разследване за търговия с влияние. Единственото такова досъдебно производство с двама обвиняеми, което се води в спецпрокуратурата, е това срещу секретаря на президента Пламен Узунов и бизнесмена Пламен Бобоков, заради SMS и чат кореспонденция между двамата, станали известни в края на миналата пролет. От прокуратурата не потвърдиха, но и не отрекоха, че именно по него са приложили и доклада на ОЛАФ. Нека да не навлизаме повече в подробности. По повод намесването на името на Пламен Узунов, вчера от президентството разпространиха договора. Оттам акцентираха, че той е сключен през февруари 2018 година, няколко месеца след края на мандата на служебното правителство. За действията по разследването е информирана Европейската прокуратура, допълват от държавното обвинение.
От прес-секретарията на държавния глава преди минути разпространиха позиция. В нея се казва, че президентската институция настоява за пълното изсветляване не само на тази съмнителна доставка на автомобили за МВР от правителството на Бойко Борисов, но и за проверка на изразходваните милиарди левове през последните години, включително в случаите, когато обществени поръчки не се провеждат изобщо. Подчертават още, че периодичното тиражиране на внушението, че като служебен министър на вътрешните работи през 2017 година Пламен Узунов е сключил договор за доставка на 290 високопроходими автомобили за МВР, няма да го превърне в истина. Напомня, че тази медийна сензация е била предложена на вниманието на гражданите и през пролетта на 2019. Процедурата по закупуване на въпросните автомобили от МВР е стартирана през есента на 2016 от второто правителство на премиера Бойко Борисов и е приключила с подписването на договор 10 месеца след изтичането на мандата на Пламен Узунов като служебен министър на вътрешните работи, пишат от президентството. Неутрализираха мощна международна престъпна група за трафик на наркотици. За първи път е разбит канал, който се е занимавал с директно транспортиране на хероин към Съединените щати през България. Задържани са 6 души, подготвили превозването на 20 кг хероин с камиони. Става дума за съвместна операция на специализираната прокуратура ГДБОП и на Американската служба за борба с наркотиците ДА. Трима българи, двама сърби и лице с българско и македонско гражданство са арестувани за трафика. Според ДЕА, единият сърбин е високопоставен член на международна престъпна организация за трафик и разпространение на големи количества хероин в Западна Европа. Под негово ръководство се подготвила доставката на голямо количество хероин в Съединените щати. Даже едно от лицата, което така го определяме като организатор на цялата схема, през 2007 година е бил прострелян. Прямо него е осъществен България. Това е била една от основните версии, които е работено тогава, че опита за убийство по отношение на лицето е свързано с трафик на наркотици. Престъпната група за трафик на хероин е действала на териториите на България и Сърбия. Начална точка на трафика е Република Турция през България, евентуално през различни страни от Западна Европа, крайна точка Съединените американски щати. До сега не сме имали такъв канал, който да се занимава директно с транспортиране на хероин към Съединените американски щати. Според информацията на ДЕА, хероинът е товарен на камиони в Югоизточна Турция. Местни групи организирали трафика му до Истанбул. Там пък пакетите се разпределяли в камиони за международен транспорт. Според разследването, шофьорите не са знаели, че в товара има пакети хероин. Влизали в България през граничния пункт Капитан Андреево, наркотикът бил разтоварван около Димитровград и Стара Загора. След това бил доставен в депо в София, а оттам пакетите тръгвали към Съединените щати през Сърбия, Унгария и Австрия. На този етап не може да се каже каква част от количествата, преминаващи през страната, са отделени за вътрешния пазар. Задържаните 20 кг хероин на стойност 260 000 евро са само част от пратка. По-скоро подготовката за сделките, които са е трябвало да се случат на територията на страната. При претърсвания и изземвания в жилище и автомобили в различни точки на страната, освен хероина, са намерени 40 000 евро, документи, телефони и други доказателства. Започна ремонт в двете платна от автомагистрала Тракия. Ремонтът ще продължи 2 месеца в участък от 16,5 км. Намира се между пътната връзка с магистрала Марица и пътен възел Чирпан-Исток. Ще бъдат ремонтирани и 9 съоръжения. Създадена е временна организация на движението. Деси Петкова ще ни каже сега подробностите. Деси, здравей! Здравейте! Точно в 7 тази сутрин стартира ремонта тук. Днес на терен бяха повече от 200 машини и близо 250 работници. Ще бъде премахната цялата асфалтова настилка в тази отсечка и възстановена напълно по метода на студеното рециклиране, а движението се пренасочва по обходни маршрути. В посока Бургас то се отклонява на пътен възел Плодовитово, а на пътен възел Черпан-Исток се включва отново в автомагистралата.
В посока София автомобилите се отклоняват на пътен възел Чирпан-Исток и ще преминават по пътя Чирпан-Плодовитово, след което се връщат отново на автобана. От автомагистрала Марица в посока Бургас автомобилите ще се качват на Тракия и при пътен възел Плодовитово ще се отклоняват през селото. Около връстния път на град Чирпан и на пътен възел Чирпан-Исток се връщат на магистралата в посока Бургас. Каква технология ще бъде използвана за ремонта тук и кога ще приключи той, да видим следващия репортаж. Трафикът днес по обходните маршрути бе интензивен. Десетки шофьори не видяха указателните табели и се объркаха. Пътуваме за монтаж, но пътя са го затворени. Как да няма да объркаме пътя? Никакви табели. Никакви табели. Хващаш пътя за Истанбул, на манастира обръщаш, тръгваш пак обратно за Пловдив. И сега пак обратно тук за Истанбул. Никакви знаци. Това е срам и позор. В Европа сме. Скоростта в участъка, чийто ремонт започна дълго време, беше ограничена до 90 км в час заради вълните по асфалта и дълбоките коловози, които се бяха образували. Отсечката е открита през 2006 година и 14 години по-късно е силно амортизирана. Според статистиката на Института за пътна безопасност за последните 5 години тук са загинали 16 души. Стартиралия ремонт ще подобри цялата пътна конструкция, като ще се използва метода на студено рециклиране. Разбиване на горната част на магистралата 30 см, впръскване на активно вещество на основата на цимент, след което започваме с нанасането на новия асфалт, маркировка, СПО, и приключваме с ремонта. Използваме различни похвати спрямо конкретните участъци, различни инженерни методи за гарантиране на една устойчива магистрала, уразмерена на сегашния трафик. Контрола, който трябва да бъде изпълняван върху конкретния начин за направа на студено рециклиране е безкомпромисен. Ремонтът на отсечката ще струва 70 милиона лева за двете посоки. Трябва да приключи в краят на март, но това зависи и от времето. Две наводнени села в Бургаско след обилните валежи. Проблемните точки са село Димчево заради скъсаната дига на река Факийска и село Кости заради прелялата река Велека. Село Кости е обявено частично бедствено положение, защото водата е заляла улици, къщи и дворове. Подробностите сега от Давид Сукнаров. Тяло е наводнено, всички маси, столове и цялата посуда е под вода. Цял ден продължава и изпомпването на водата с помощта на помпа, а заведението е едно от 40-те постройки тук в селото, които пострадаха след обилните дъждове. Хората със собствени средства и усилия опитват да махнат водата от домовете си. Вижте още. Малко след 23:30 часа с нощи водата от река Велека започнала да приижда към къщите. Единственото заведение в селото се напълнило с вода до тавана. Щитите са минимум 1500 за почистване, с изкарване, с всичко. Това се случи също преди 20 дена. Ми до сега всичко си минава за моя сметка. Чисте кал, оправям, ремонтирам и плащам и наеми. Общо 40 къщи в село Кости са наводнени. Още с нощи се е наложило хората от обитаемите къщи да бъдат евакуирани. Хората са изведени от домовете си още с нощи преди наводнението, тъй като на нас обстановката не е ясна предварително какво може да се случи. И така че хората бяха изведени и няма опасност за живеещи. Семейството на Ангел Язов останало блокирано в дома им. Цял ден отводняват, за да могат да излязат навън. Те от снощи не могат да излязат, са вътре, не са евакуирани, останаха вътре, нали, в къщата. И водата стигна, първият етаж го, целият първият етаж беше залят с вода. Положението е много зле. Почти всяка година това се случва. Това за 20, продължение на 20 дни, това е второто такова обилно наводнение. До неделя бяхме тук, всичко изчистихме, изхвърлихме и сега това е второто за 20 дни. Ако така продължава, то просто вижте, когато всичко се руши. Продължава да е тежка обстановката и в село Димчево. Заради скъсаната дига на река Факийска, вече трета седмица част от селото е под вода. Обилните валежи от снощи са вдигнали нивото на водата, която изключително бавно се изпомпва.
Центърът на Русе остана отцепен за 5 часа заради сигнал за опасен снаряд. Собственик на антикварен магазин преди дни купил боеприпаса за 20 лева, но се притеснил да го съхранява и подал сигнал до полицията. Вижте. Районът около магазина, в който беше снарядът, днес по обяд беше ограден с полицейски ленти. Собственикът му каза, че го е взел за 20 лева, за да го ползва за украса. Най-вероятно е от Втората световна война. Донесъл му го човек до магазина в една чанта. Не съм го поръчал, случайен човек го носи, продава стари неща. Няма да го уръся. По-късно обаче мъжът се усъмнил, че снарядът е с заряд и след консултация с познати потърсил съдействието на полицията. Хората в района бяха предупредени да напуснат домовете си. И не извадиха от имота, за да проведат тази процедура и то не става веднага, ами с часове. Ими ако гръмни, пак е инцидент и е проблем и всичко е рисковано за хората. Би трябвало да има забрана и контрол. Такива огнестрелни и оръжие, и боеприпаси. Малко след 16 часа на мястото пристигнаха сапьори и изнесоха снаряда, за да бъде взривен на полигон. Безопасно. Но притеснението на жителите в района остана, макар че се върнаха по домовете си, защото помнят трагедията от Ветово. Московски съд разглежда замяната на условна присъда на Алексей Навални с ефективна. Прокурорът поиска 3 години и половина за дисидента. Събитието привлече вниманието не само на руската общественост. В съдебната зала дойдоха представители на различни страни, сред тях и България. Става дума за политическа акция, реагира руското външно министерство. Силите на реда задържаха над 320 души преди началото на заседанието. Около съда бяха разположени спецчасти. Достъпът до сградата беше блокиран. Агенция ТАСС съобщи, че в съдебната зала присъстват около 20 представители на чужди страни, сред тях Съединените щати, България, Полша, Австрия и Швейцария. Делото е поискане на Руската федерална служба за изпълнение на наказанията. През 2014 година Навални беше осъден за финансова измама спрямо компанията Ифруше на 3 години и половина, условно с 5 години изпитателен срок. Опозиционерът беше обвинен, че многократно е нарушавал наложената му мярка за неотклонение – подписка. В съда Навални заяви, че явяването му е опит да се всили страх у милиони руснаци и произнесе обвинителна реч срещу Владимир Путин. Представител на Руското външно министерство коментира присъствието на чуждестранни дипломати в съдебната зала. Според Мария Захарова, това представлява саморазобличаване на Запада в опитите да сдържа Русия и натиск върху съда. Дипломатите са свободни в действията си според Виенската конвенция за дипломатическите отношения, но не трябва да се намесват във вътрешните работи на Русия, каза говорителят на Кремъл. Москва е заинтересована от нормализирането на отношенията между Русия и Европейския съюз. Тези отношения трябва да се развиват в интерес на гражданите на Евросъюза, както и на Руската федерация. Надяваме се, че такова глупаво нещо като обвързването на отношенията Европейски съюз-Русия със случая в този център за задържане няма да се случи. Алексей Навални беше обявен за издирване на 29 декември миналата година и арестуван на 17 януари, след като се завърна от лечение в Германия. Над 30 сгради бяха изпепелени от пожар Вилнеещ, близо до австралийския град Пърт. Бурните ветрове силно затрудняват усилията на огнеборците за овладяване на стихията. Над 200 пожарникари се борят вече две денонощия с пламъците. Хората от района на около 40 км от Пърт са посъветвани да се евакуират при опасност. Около 20% от работещите в столичната образователна система са поискали да се вакцинират. Имунизационни пунктове са разкрити на 15 места в столицата. На този етап учители, лекари и хората от домовете за възрастни нямат възможност да избират с коя вакцина да бъдат имунизирани. Половината от учителите в столичното 107 училище са поискали и вече са получили първата доза ваксина срещу коронавирус. Имунизираха ни с ваксината на Pfizer, право на избор, никой не ни е попитал. Никой от колегите ни не е имал претенции с каква ваксина да бъде вакциниран на този етап. Албена Димитрова е сред вакцинираните учители. Имам доверие на медицинските специалисти, каквото са избрали за нас, с това се вакцинирах. Аз съм начален учител и не мога да преценя коя ваксина ще е по-добра. Мариела Пачева отказала имунизация, защото е преболедувала коронавируса преди няколко месеца. Все още имам антитела, а другото е да имам право на избор коя ваксина да
избера. Наистина е редно ние сами да избираме. От столичната здравна инспекция обясниха, че разпределят прецизно двете ваксини, налични у нас, към специализираните кабинети. Те са с особен температурен режим. Там, където динамиката е по-голяма, предлагаме ваксината на Pfizer, а Комирнати я даваме на болници и специализирани имунизационни кабинети, които имат голям капацитет. От Здравното министерство обясниха за посвета и у нас, че ще можем да избираме между три вида ваксини – РНК, аденовирусна и антигенна. За сега Европейския съюз разполага само с РНК ваксини. Първите количества от аденовирусната на AstraZeneca се очакват през февруари. Когато у нас има количество от различните видове, ще можем да заявим предпочитаната ваксина след консултация с лекаря, който ще я постави. Днес голямата българска актриса Стоянка Мутафова трябваше да навърши 99 години. Нека на този ден да си спомним за нея. Артистите, артистите, какво ли не умеят, и весели да плачат, и тъжни да се смеят. След стотици роли в театъра, киното и телевизията, с несихваща жажда за сцена и невероятен дух, госпожа стихийно бедствие завладя сърцата на поколения българи, които израснаха с нейните комедийни превъплъщения и незабравими образи. Тя, според мен, живееше нормално и както му е реда, само на сцената. Там тя просто и се губих около 10-15 години. Там тя живваше, там след представление тя се връщаше друг човек. Стоянка беше също изключително раним човек. Тя беше изключително чувствителен човек. Тя много прикриваше това нещо. Изключително фина душевност. Изобщо в нея нямаше показност. Нека днес всички зрители, почитатели и хората, които помнят, не забравят и обичат Стоянка, да имат поне 99 причини да се усмихнат, когато се сетят за любимата актриса на България. Спортните новини днес представя Нора Шопова. Здравей! Добър вечер! ЦСКА записа победа над гостуващия Ботевград с 3 на 1 след обрат, а заминаващия за Болония Валентин Антов, който наблюдава срещата, се сбогува с съотборниците си. Обещаващо начало на двубоя дадоха от Ботевратца, след като още в 9-та минута Даниел Генов намери вратата на Густаво Босато. И така сложи край на серията от 5 поредни контроли на ЦСКА без допуснат гол. Уви с това добрите новини за гостите приключиха. Изравнителното попадение за червените дойде в 17-та минута дело на Алисол, а в 23-та вече авансът за ЦСКА беше факт благодарение на Тиаго. Шанс за изява получи и новото попълнение на българска армия Федерико Варела, който замени контузения Амос Юга. Втората част отново предложи ранен гол, но този път във вратата на гостите, с което преднината на ЦСКА нарасна до 3 на 1. Успоредно с триумфа за ЦСКА една раздяла остави емоционален отпечатък у армейците. Тази с Валентин Антов, който наблюдава двубоя от пистата. Много съм щастлив, не мога да лъжа. Това е един голям шанс, който получавам и няма как да не го сграбча. Този клуб ми е дал всичко, което съм получил в футбол, футбол може. Така че им пожелавам всичко най-хубаво и ще им стискам палци от телевизорите. С пожелание за добро представяне Бруно Акрапович също изпрати своя вече бивш футболист и в типичния си стил босненецът посъветва Антов следното. С едно големо желание са да научи италиански, което е много лесно. Я имам, мислим, 6-7 думи, това е всичко. Мога да кажем да вервам в него и мислим, сигурен съм да ще се оправи там. Какво е най-важното нещо на италиански, което трябва да знае Антов, за да се оправи? Какво е най-важно? Синистра, дестра и вай и дай. А това е почти близо до и български. С трансфера си в Болония Валентин Антов стана втория български футболист, който ще носи екипа на италианския тим. Пръв получил признанието да играе в едно от най-силните първенства на Европа – Калчото, и в Болония е легендата на Левски Николай Илиев. За два сезона в Болония защитникът изиграва 28 мача и отбелязва 3 гола. Със сърцатото си представяне се превръща в любимец на феновете на тима. Илиев даде ценни съвети за успех на младия играч. Такива трансфери са нужни не само за неговото израстване, особено в тактическо отношение, но и за изграждането на един силен национален отбор на България. Искам да използвам възможността и да поздравя Валю Антов за трансфера му в един
от най-силните шампионати по света в момента, италианския, и особено за трансфера му в Болоня. Един изключително футболен град, с хора, които много държат на футбола. Трябва да знае, че там отива и започва от нулата. От нулата трябва да се доказва във всеки един момент. Второтреньорите изключително много държат на това да се раздаваш в тренировките. Един съвет, който не искам да го подмина, който бих му дал, е да не чете вестници сутрин, да не слуша журналистите. В повечето случаи много се опитват да пишат неистини, да създават интриги, настроения. След първият Николай Илиев, следа в италианското първенство оставят още Христо Стоичко, Валери Божинов, Андрей Галабинов, Ивайло Чочев, Кирил Десподов, Александър Тонев. Левски завърши с загуба зимният си подготвителен лагер в Хърватия, след като сините отстъпиха на Сараево с 0 на 1. Подробностите очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Предаването още от деня с Надя Обретенова започва сега. От мен довиждане и приятна вечер.